И така зрителността, днес ще играем Minecraft Skywars. Ако някой не е смотрел другите епизоди, ще пак сме на Skywars. Защото все пак, аз ви казвам други епизоди, защото вие най-много харесате Skywars. Minecraft Skywars, аз направих сега днес ще направя 2 епизода. Така да видим дали ще изчака. Това много да е скочила, не съм сигурна. Няма толкова за... Така, в някои клипове може да включим човек. Тук до нея. Нямам някакви много яки неща. Да видим. Не. Окей. Така че май няма толкова да се задълва, защото един клип трябва да си даде максимално. Вау. Ще се филма. Добре. Така, мисля направо само да отвидим доволно често, да имат на средата. Ако да имат диаманти, бих направил един даймонд меч, естествено. Гримчи има. Не от вендър, не пък имам вендър, перф и 2 златни ябълки. Айде горе добри чест. Какво кажа? Само имам стрели? Не, нямам стрели. Какво направим? Не. Да. Не. Цялко за филма някъде. Окей. Едната да направя филмата. И другата. Добре, този филм. Добре, не е сигурно. Да видим, да опитам. Някой просто ни изстреля. И тази игра не е печеливша. Какво искаш сега? Добре. Това не знам. Толкова гледаш към нас. Пак казвам, че ако някой иска да играе с мен, само да пише кога да играем. Това ще кажа. Не мога много добре, защото като се включа някой в Skype, аз не го казах, когато се познах с Попи, нещо за мен тип ми лайва. Някакви хапергадни случаи се включват. Това просто кажете Skype, също може да си кажете, не казвам, че е забранено. Ако ще искаш Skype, ще си пишем по Skype, само че няма да си говорим по него. Да, ако искате пишете Skype, ние няма да си говорим по него. Ако ще играем. Най-добре да си кажете Skype истинки. Всъщност да. Нещо много да се отрежа. 15. О, бамбук. Къде има пясък по дяволите? Аха. Късъм нуп. Аз нямам ли крафтинг тейбъл? Бавничко. Пак бе! Сериозно? Бивах 15. Ме хареса особено Майнкрафта. Ще почваме ли? Добре, дай изчакаме. Оставям.
имаше един коментар, който аз бях този, който уби, аз съм най-великото про, че те убих, мале колко кеф. Не ми знаете, че ми пишете такива коментари, че са убили мен. Нали за че аз не съм там DDM или пък ставам пилот хенд или не съм въобще никакво про на Майнкрафт. Не се кефете толкова, че сте му убили и ако искате да снимате клип, просто си стрелете някаква програма и колкото искате се кефете, че снимате клипове, само че не се кефете и не пишете коментари в другите. О, аз да убих кеф, направим великото про, ако се кефам, че съм в клип, мали да се първи път, мали така ще кажа на приятелите ми, моля ви, не прави така. Кефете се ми напишете коментари. Ако просто буквално сте пишете коментари, просто напишете, дайте си скайпа, напишете нещо, напишете скайпа, Ваше момче. Лак. Бест. Патър да сме лиснал. Нямам крафтинг тейбъл, мага. И паднах. Бате, така не ще щетиш. Добре, може да се бием вече. Да, не спечелихме тази игра. Или пък не е сигурно. Да, спечелихме. Ако мислите, че аз съм хакер и 100%, това не е хак. Да. Така да настава това ще бъде за този клип. Благодаря, че не пишете коментари, абонирайте се, дайте лайк и дайте скайпа, ако сте така с мен. Бъдете пъсна, ще вземем клип.